Хайде да ви водя в метрото на Токио. Първото нещо, което ми направи впечатление е, че всичко е доста ретро и като цяло всички станции са доста стари, но важното е, че е чисто. И честно казвам, бях доста озадачен как за държавата на технологиите, за която се води Япония, трябва да си плащаш кеш и не можеш да плащаш с карта. Имат различни каси и понякога може да е доста сложно да си изчислиш колко трябва да платиш, понеже там се изчислява на разстояние, а не на билет. В този случай тази каса можеше да си въведа спирката и то да ми изчисли колко е, като сега беше 210 йена, което се пада лева и 50 стотинки за 4 спирки. Не забравяйте, когато си маркирате билетчето, да си го вземате и от другата страна и чак когато пристигнете на последната спирка, трябва да го поставите на машинката на излизане и чак тогава ви го гълта. Това, което със сигурност ми хареса е, че на всяка спирка има тоалетни и е много удобно. Като цяло не смятам, че метрото е нито ефтино, нито скъпо, но ако трябва да го сравнявам с софийското метро, със сигурност София печели. Честно да ви кажа, хора, бил съм на много метра в света и софийското метро е най-хубавото, за първ път да сме най-добри в нещо и това е просто защото е ново и буквално е на 20 години сигурно. Хубавото е, че станциите както се изписват на японски, така и на английски. И между другото не е доста време, докато схвана, че трябва да се даде от ляво на ескалатора, не отдясно, както при нас. Друго нещо, което ми направи впечатление, че хората супер много спят в метрото. Не знам дали е защото са преуморени или какво се случва, но даже ги будят. Като заключение за Токио бих казал, че има супер готин вайб и ако ме питате, го предпочитам пред Дубай, ако говорим за мегаполиси и небостъргачи. Реално е много чисто и навсякъде всичко е супер подредено и сградите са изключително впечатляващи и реално можеш да вървиш пеша навсякъде. А който планира пътуване към Япония, може да намерите моят пътеводител линк в биото.